В този епизод на Зелени Балкани се намираме отново в спасителен център за диви животни Зелени Балкани в град Стара Загора, където ще наблюдаваме хакване на соколи. Ще разберем как Зелени Балкани работят за опазването на вида и за съхраняването му в природата. Влизаме в специалното съоръжение, където се отглеждат птиците. Оказва се, че съвсем не е лесно и безопасно да се отделят подрастващите птици от родителите и да се вземат в гнездото. В клетката влизат доктор Руско Петров и Йорданка Василева. Разказват ми, че задължително влизат поне двама служители. Единият държи родителите надалеч от гнездото, а другия през това време премества малките от гнездото в транспортна кутия. Много често казват, че се случва родители да пазят малките и да нападат. След като са преместени в транспортната кутия, малките птици биват задължително обезпаразитявани. Това сега ще го сложим в другата, за да хранят всяка една по едно. Значи 1 от 16 трябва да вземем да го сложим. Носим ги отпред там, където. След като всички птици достигнали необходимата възраст, за да бъдат отделени от родителите и преместени, бъдат събрани от клетките, се отправяме към откритата част на двора на спасителен център за диви животни Зелени Балкани. Там ветеринарите от спасителния център, заедно с стажанти от Тракийския университет и доброволци, ще прегледат всяка една птица, ще проверят крилата и дали са здрави, перата и изобщо общото състояние на птиците. Да се нагледаш дано. След това, както вече казахме, птиците биват обезпаразитявани и им се поставят специални пръстени с идентификационен код. Всеки един такъв код бива записан в списък, който се съхранява от организацията и в който всяка една птица има своето досие. По този начин, след като са пуснати на свобода и биват наблюдавани, можем да се ориентираме по номера на пръстена, коя птица от какъв пол е, на каква възраст, къде е освободена, от кого и всякакви други подробности относно самото животно. И предпочитам само аз да ги пипам, да ги ловя и така нататък, а те просто да ми помагат, но да имат на предвид, че пилетата са изключително крехки. When you're helping him, keep in mind that they are really fragile, the birds. As they're young, like their bones and wings, if you grab them stronger, then you can break some of the bones Много in the лесно wings, се for чупят example. крилете, краката. Yeah, it just depends on the protocol for each species and for this one. За да се стресират по-малко, на главите на птиците се поставят специални качулки. Чак след това те биват измервани, преглеждани и минават различни процедури. Дилянка, служи си ръкавици. Да, измерих. 24 и 2 пишеш. Клюн. Едно и 9. Вече сме на терен. Виждаме Яна Андонова, която е служител в спасителния център и се грижи за соколите. Тя вече разпъва дълга стълба, която ще ни е необходима за достъпване до хака. На специално подбрано дърво в гората, на което локацията е подходяща за изграждане на такова съоръжение, е направен хак. Това е не много голяма клетка, в която младите птици биват поставени, за да се адаптират към условията в дивата природа в безопасна среда.
Тя е затворена и те не са уязвими за хищници. Птиците прекарват известно време там, за да свикнат с обстановката, с заобикалящата ги среда и да се разлетят. Сега ще видим колко точно усилия се изискват. Самия хак има специални отвори за вдигане на храна до птиците без да виждат хора и също така за безопасно освобождаване. Когато дойде време те да бъдат освободени в природата, хакът просто се отваря и те излизат сами, когато преценят. Оказва се, че стълбата съвсем не ни е достатъчна, за да достигнем височината на клетката. Ползвайки обезопасителни каски, специално монтирани въжета и седалка за скално катерене, Руско се подготвя за качване в клетката. Take two and place them in the bag. I can try. Готови са?